Правителството създаде координационен съвет, който ще организира процеса по имунизация и представи национален план за готовност при пандемия. Великобритания стана първата държава в света, одобрила ваксината на Pfizer-BioNTech. Според британските здравни власти препаратът е безопасен и може да влезе в употреба още следващата седмица. Кризисни центрове не пускат бездомни хора, ако не си платят сами PCR-теста, което е невъзможно. Какви решения ще се търсят и има ли алтернатива за бездомните? Вие гледате По света и у нас в 18. Добър вечер. Създава се координационен съвет, който да организира целия процес по имунизация срещу COVID у нас. Следващите дни този съвет трябва да представи ясен план за вакциниране. Окончателно днес стана ясно, че до края на годината първите ваксини ще пристигнат. Министърът на здравеопазването представи национален план за готовност при пандемия. Повече подробности и за него, и за ваксините сега ще разберем от Татяна Йорданова. Добър вечер, Татяна. Здравей, Нора. Този план ще бъде нещо като шаблон, по който ще се действа при евентуални следващи пандемии, не само сега от COVID-19. Направен е по насоките на Световната здравна организация и общо взето съдържа насоки за това как да комуникират институциите помежду си, как да се намали заболеваемостта, от която и да е болест, и освен това как да се информира обществото за тези важни въпроси. Този план вече е факт, но премиера поиска да се направи и план за ваксините. За това се създава и координационен съвет, който ще се вземе с задачата да организира всичко свързано с доставката, логистиката, съхранението и въобще вакцинацията, която ще предстои. Кога ще предстои тя? Министърът на здравеопазването каза, че това ще се случи след нова година и увери, че българите ще имат достъп до тези ваксини, до които има и един французин и германец, т.е. ваксините ще бъдат абсолютно еднакви. В момента тече процеса по оборудване с хладилници и фризери, в които да се съхраняват тези ваксини. Всички детайли около новите ваксини, около този план за действие, вижте сега в следващия репортаж. Последни дни на подготовка за пристигането на ваксините. До края на седмицата три места в страната ще бъдат оборудвани с хладилници и фризери. В тях при минус 75 градуса ще се складира първата пратка от 130 000 ваксини на Pfizer. Следващите пратки ще се разпределят и в други градове. Но още преди ваксините да са пристигнали, здравният министър напомни. Продължава да съществува усещането, че ваксините по някакъв начин ще бъдат наложени. Не, ваксините ще бъдат доброволни. И безплатни. Премиерът нареди да бъде създаден още един нов щаб. Координационен съвет, който да организира всички детайли по имунизацията. Всеки ден, 24 часа с това да се занимава, за да може ваксината, която дойде с фризери, без фризери, съответно да сме готови още първия ден да почне. Вакцинирането ще се ръководи от професор доктор Красимир Гигов. До следващата седмица трябва да има точен план кой, кога и от коя ваксина ще може да се възползва. Съсредоточете се първо в медицинския състав, групите най-уязвимите, защото имаме средна смъртност 71 години, сиреч към възрастните хора, и тогава мислете за нататъка. Ще видим какви са възрастовите групи, за които те са показани, че могат да бъдат приложени. Тогава ще можем да влезем в много големи детайли, които да касаят таргетните групи, с които ние ще вакцинираме. За лекарствата за COVID премиерът увери, недостиг няма. Днеска идват 300 000 дози от хепарина, за да може за всеки един човек да има. Ремдесивир има достатъчно. На бюрото на здравния министър вече стои и одобреният национален план за готовност при пандемия. В него е описано какво трябва да правят институциите от тук нататък при следващи случаи на епидемии. С какво е различен този план? С това, че той не е план за дадена болест.
Той е план за пандемия, която може да възникне от някаква болест. Той от тук нататък ще служи по принцип за генерична готовност на държавата да се срещне с каквото и да било. По-строгите мерки вече дават положителен резултат, но е твърде рано за изводи. Трябва да мине поне още една седмица, за да кажем какво ще се случи. Ако нещата продължават така и мерките дадат резултат, ние имаме визия, кои да са първите неща, които да започнем да отваряме. Мога да отворя леко вратата, ще започнем от детските градини и от яслите. До тогава обаче здравният министър помоли и гражданите да помагат в контрола, като дават сигнали за случаите, в които някой надскача заповедта. На втори извънреден брифинг за днешния ден здравният министър показа тези доставени дози от лекарството хепарин и увери, че нито болниците, нито аптеките ще имат проблем вече с това лекарство. Благодаря ти за включването, Татьяна. Великобритания стана първата държава в света, одобрила ваксина срещу COVID-19. Британските здравни власти съобщиха, че според тях препаратът на Pfizer-BioNTech е безопасен и може да влезе в употреба, при това още следващата седмица. Премиерът на страната Борис Джонсън уточни, че вакцинирането ще е доброволно. Кой, как и къде ще се вакцинира, отговорите следват. Исторически момент в борбата с пандемията и поредното доказателство, че науката ще победи. Така коментираха от Pfizer решението на Великобритания. Здравните власти уверяват, че нищо не е спестено при анализа на препарата. Препоръката на агенцията е дадена след изключително задълбочен и научно обоснован анализ на доказателства за безопасност, ефективност и качество на ваксината на Pfizer-BioNTech. Лондон вече е поръчал 40 милиона дози от препарата, които са достатъчни за вакцинирането на 20 милиона души. Първите 800 хиляди дози ще бъдат доставени още следващата седмица. Ваксината се съхранява при температура минус 70 градуса по Целзий и поставянето и поне в началото ще се извършва в болниците. Препаратът е двукомпонентен. 21 дни след първата доза се поставя втората. Имунитетът се засилва след първия прием, но препаратът започва да действа най-ефективно на седмия ден след втория прием. Ефективността на ваксината е 95%. Направен е подробен план, кой ще бъде имунизиран. На първо място това са обитателите на домовете за възрастни хора и персоналът им. Следват хората над 80 години и лекарите и социалните работници от първа линия. На вакцинация няма да подлежат бременните и повечето деца под 16 години. Горещо препоръчвам на хората да се вакцинират, но не е част от нашата култура. Нито е наша амбиция да правим ваксината задължителна. Ние не работим така. Ваксините за британския пазар ще се произвеждат в завод в Белгия. Много съм развълнуван и горд, че Великобритания е първата държава в света, която одобри ваксината. Когато я осигурим на най-нуждаещите се, ще можем всички да започнем да се връщаме към нормалния си начин на живот и към нещата, които обичаме. Това е новината, която всички чакахме, коментират на острова. Днес статистиката за разпространение на вируса у нас показва 3475 нови случая на заразени при направени повече от 9000 PCR теста. Така над 38% от направените проби през последното денонощие са положителни, според данните на единия информационен портал. Излекуваните през последните 24 часа са 2435, починалите за деня са 153-ма. Българската народна банка удължава до 31 март 2021 година мораториума върху кредитите на засегнатите от COVID-кризата. Предишният срок изтече на 30 септември. Решението на БНБ е взето след като Европейския банков орган отново разреши на националните трезори да предоставят нова ваканция върху погасяването на заемите на клиентите, пострадали от кризата заради втората вълна на епидемията. Европейският регулатор въвежда две ограничения. Погасителната ваканция ще бъде само за 9 месеца, а банките трябва да представят планове за оценка на кредитите, които подлежат на гратисен период, дали са предсрочно изискуеми. На базата на тези указания БНБ има право да утвърди евентуален нов проект на Асоциацията на банките в България за удължаване на частния мораториум върху плащанията по банкови кредити във връзка с ситуацията с COVID-19.
Оцеляването на бездомниците в Русе през зимата и в условията на пандемия е под въпрос. За да бъдат настанени в местния център, трябва да имат направен PCR тест за тяхна сметка. Те обаче нямат пари да го платят и са обречени да останат на улицата при минусови температури. Още за нелепата ситуация ще разберем сега от Даниела Димитрова. Даниела, здравей! Здравейте! Над 150 са бездомниците в Русе. Преди пандемията те получаваха топла стая и храна в приюта Добрия Самарянин. Сега обаче, за да бъдат настанени в него, трябва да имат задължително отрицателен PCR тест, който те не могат да заплатят, а омагьосания кръг се затваря още повече и от факта, че нямат лични лекари, които да им издадат направление за изследването. От областния кризисен щаб в Русе са запознати с абсурдната ситуация и търсят варианта за настаняването на хората, изпаднали в беда. Всяка зима приютът Добрият Самарянин в Русе е препълнен с хора. За първи път тази година обаче много от стаите са пусти, а останалите без дом са връщани обратно на улицата. Сред тях е и Пламен Пенчев, който ще изкара зимата в трафопост, защото няма пари за PCR тест. Няма. Отидем като аз съм. Аз нямам работа. 27 години. Не съм по улице, да, по улице. Оцелявам, да. Как сто? А тук трябва да се бори. Въпреки урязания бюджет, от приюта са намерили начин да покрият разходите за PCR тестовете на част от бездомниците. Благодарение на Каритас сме заплащали тестове на част от потребителите, които са 16 човека. Сред късметлиите, настанен с безплатен тест, е Александър Мишев. Социалните ме видяха и те ме настаниха тук. PCR текст направиха и всичко върви нормално. За разлика от Александър обаче, за други безплатен PCR тест няма. Така единствената алтернатива остава улицата на минусовите температури. Хората от приюта излизат само в определени часове и в декларации посочват мястото, където отиват. Ежедневно медицинско лице им мери температурата. Тези, които проявяват някаква грипоподобна симптоматика, имаме една отделена обща стая. От областния оперативен щаб обмислят къде биха могли да изолират бездомните с коронавирус, които не подлежат на болнично лечение. Имаме нагласа в следващите дни да излезем с вариант по какъв начин ще се реагира при създалата ситуация. От центъра за настаняване на бездомни казаха, че нямат условия за обособяване на два коридора за заразени с COVID и за здрави хора. В София и Пловдив са намерили решение на проблема. Разходите за PCR тестовете на бездомните хора се поемат от общината и регионалната здравна инспекция. Даниела, благодаря и на теб за включването. Съветът на Европа констатира случаи на физическо малтретиране на пациенти в психиатрични болници и на хора с умствена изостаналост в социални домове в България. Тревожните данни са изнесени в доклад на Комитета за предотвратяване на изтезанията към организацията. Заключенията са направени след посещения на експерти през август в 6 домове и болници у нас. Репортаж на кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Не вярвахме на очите си. Това са срамни средновековни практики, които би трябвало да са изчезнали от Европа не преди десетилетия, а преди векове. Това каза пред БНТ председателят на Комитета за предотвратяване на изтезанията Микола Гнатовски, който ръководи мисията у нас. През 2017 година представители на Съвета на Европа са били в България и са установили, по думите на експерта, много притеснителни неща. Мисията им през август тази година цели да види дали има подобрение на ситуацията. Според Гнатовски промяна няма. За жалост и в трите болници установихме физическо малтретиране на пациентите от екипа. Шамари и умруци, блъскани ритници. В Иван Рилски и в Бяла има средства за механично задържане, които се използват по принцип в психиатрията, но там по неправилен начин, понякога с катинари, които могат да наранят пациентите. В Царев Брод видяхме средновековни практики с метални вериги с катинари за връзване на пациентите. Много пациенти ни разказаха за това. Намерихме веригите в кабинетите на персонала. Оковаването понякога е продължавало дни наред. Ситуацията не е по-различна и в институциите за хора с умствена изостаналост. И тук във всички домове се натъкнахме на малтретиране, лоши материални условия. Видяхме и незаконно ограничаване на хората в такива домове. В България завързването на тези хора е незаконно, но въпреки това се практикува също с вериги.
Пратениците са се натъкнали и на пръчки, с които се бият пациентите. Експертите са имали разговори с две министерства – на здравеопазването и на труда и социалните грижи. Българските власти също бяха шокирани от тези срамни практики. Министерството на здравеопазването бяха шокирани да чуят това. Казаха, че не знаят за тях. На място обаче, когато дискутирахме това, например, в Царев Брод, с директора на болницата, тя не отрече нищо, просто каза: добре, ще спра да използвам тези методи. Това е изключително шокиращо, защото болницата всъщност има модерни средства, колани, но те не ги използват. Те предпочитат веригите. Според Гнатовски, българските власти омаловажават проблемите и отлагат решаването им. Ако няма подобрение на ситуацията, комитетът ще излезе с така нареченото публично изявление, което е предупреждение към всички институции в Съвета на Европа и към Европейския съюз да се намесят и да започнат процедури срещу страната ни. Властите у нас са били сезирани от експертите на Съвета на Европа за ситуацията в домовете и болниците за хора с психиатрични проблеми още през лятото. Това съобщи социалният министър Деница Сачева. Заедно с административната прокуратура е направена проверка в повече от 30 институции за хора с умствени увреждания и 28 от тях ще бъдат закрити. За съжаление, това, което можем да констатираме, че действително има такива домове, в които условията са наистина крайно неприемливи. Още през лятото, в края на месец август, направихме проверката. Взели сме решение домовете в Куделин и в Говежда да бъдат закрити. Пренасочваме в момента хората от там. А вероятно дома в Цар Самуил ще бъде закрит на втори етап следващата година. Турция въведе нови по-строги мерки срещу втората вълна, COVID-вълна. Заразените в страната в началото на седмицата са над 31 000. Така общият брой заразени от началото на пандемията достигна 507 000. От понеделник до петък турските граждани нямат право да излизат от 9 вечерта до 5 сутринта, с изключение на спешни случаи, медици и работещи при нощен режим. Какви са допълнителните ограничения и стратегията за борба с пандемията там, разказват специалните ни пратеници в Анкара Галя Крайчовска и Лъчезар Ораков. За уикенда се въвеждат още по-строги ограничения. Турските граждани нямат право да излизат от 9 вечерта в петък до 5 сутринта в понеделник. Единствено е разрешено пазаруване в най-близкия хранителен магазин в определен интервал. Най-строги са ограниченията за лицата над 65 и под 20 години. Те имат забрана за ползване на обществен транспорт и коридори за излизане само от няколко часа. Хората приемат новите мерки с надежда, че ситуацията ще се нормализира в най-скоро време. Има три много важни неща – маска, дистанция и да си мием ръцете. Навсякъде трябва да сме с маски, забранено е да се ходи без. Това е много важно. Турция залага на програмата «Безопасен туризъм», разработена преди локдауна. Хотелите с над 50 легла получават такъв сертификат, който гарантира хигиенни и други условия за гостите. Международни одитори правят проверки на принципа «таен гост». Направихме проверки не само в хотелите, но и в транспорта, на аерогарите. Турция има големи международни летища в Анталия, Измир и в Истанбул. Те са наистина подготвени, участват в програмата още от началото на целия процес. Турската столица се готвят за откриване на една от най-големите в Европа концертни зали при сериозни мерки. Музикантите се проверяват с PCR-тестове, ще бъдат разположени на дистанция и с плексигласови прегради при брас секцията. Гостите от различни европейски страни също минават през COVID-тест. Стратегията «Безопасен туризъм» налага строги правила и в културната сфера. От Анкара очакват и други страни да последват програмата. Австрия, от друга страна, отпуска мерките срещу коронавируса, обяви канцлерът Себастиан Курц и отбеляза, че броят на новите случаи е спаднал. От понеделник, 7 декември, отварят магазините и училищата, а също библиотеките, галериите и музеите. Отпадат вечерния час и забраната за контакти извън семейството. На фона на призива на Германия да се изчака с отварянето на ски курортите, Курц обяви, че от 24 декември австрийските писти ще са достъпни. Хотелите и заведенията обаче ще останат затворени до 7 януари. За пристигащи от страни с повече от 100 заразени на 100 000 души се предвижда карантина. Това ще ограничи туристите от чужбина. От 24 декември индивидуалните спортове на открито, като карането на ски, отново ще са възможни. Така австрийците ще могат да спортуват по време на празниците.
Протест на международните превозвачи се проведе на граничния пункт Капитан Андреево. Причината е бавната обработка на документите на камионите. Основният проблем е навлизане от Турция на българска територия. Шофьорите да изчакват повече от 3 денонощия. В момента, по данни на Турската автомобилна асоциация, от турска страна чакат над 3700 камиона. От агенция Митници заявиха, че се очаква до година да е готово още едно трасе, така че обработката на камионите да става по-бързо. Приключи гласуването по програмата София избира, насочена към реализацията на проекти за подобряване на градската среда, предложени от граждани. Столичани имаха възможността да гласуват за проекта, който желаят да бъде финансиран, а официалните резултати все още не са ясни. От Спаси София изразиха съмнение в честността на вота, който ще разпредели 1,5 млн. лева между проектите с най-голямо одобрение. Гласуването започна в началото на ноември, а за вота на хората се бореха 39 проекта. Според гражданската организация Спаси София, в началото е можело да бъдат наблюдавани резултатите в сайта. И последствие е решено да не се показват. Решихме да сме с повишено внимание за това как ще протече гласуването и самата програма. В тази връзка, в момента в който установихме, че данните са налични, направихме един сайт, който всъщност взима тези данни и ги визуализира, за да можем да следим дали ще се случат манипулации. Според Спаси София, на 10-я ден от гласуването засекли голяма активност за един от проектите. Сигнализирали общината и били премахнати над 1400 гласа. Нередност засекли и в последния ден на вота. Много голямо стабилно натрупване на гласовете в полза само на един проект. От Спаси София, която също участва със свой проект в гласуването, не обвиняват конкурентите си, подозират политическа намеса. Кметът на София заяви, че всички данни ще бъдат прегледани от комисия, която ще извърши проверка и преброяване. Да не се окаже накрая, че крадеца вика дръжте крадеца. Но със сигурност целта беше да има активност, хората да могат да участват. Това са за проекти на гражданите, но в никакъв случай не бива да се изземва гражданското пространство от една организация. От общината съобщиха, че данните от вота съдържат и информация от доставчика на SMS-услугата, която валидира гласовете. По този начин се гарантира, че в класирането ще бъдат преброени само действителните гласове. Съвсем в края на емисията ще ви заведем на Френската ривиера, за да ви покажем най-спокойните и тихи клиенти. Ресторант в градчето Сен-Максим е настанил в заведението големи плюшени мечета. Те не са претенциозни, но и не плащат сметката след десерта. Идеята е да разведрят малко тягостната обстановка в иначе шумната туристическа дестинация. Целта ни беше да съживим поне малко пустите улици, а и терасата без тях беше грозна, признава собственикът на заведението. Във Франция има лек спад на заболеваемостта, но част от ковид-мерките ще останат и за коледно-новогодишните празници. Ресторантите като този ще могат да отворят едва през януари, а до тогава масите в Сен-Максим ще се бъдат заети от плюшените мечета. Сега започва предаването още от деня с Надя Обретенова. От мен приятна вечер и довиждане.